Как да не правя жертва, когато всеки иска това от мен? Скъпи приятели, на всеки от нас се налага да прави жертви и компромиси в името на близките хора. Заради семейството, заради приятелите, заради колегите. И това е нещо напълно нормално. Ние сме хора и като такива ни харесва усещането да помагаме на другите и да правим добро. Но когато постоянно даваме своите енергия, пари, време, положителни емоции на хората, ние самите се лишаваме от тях и така се чувстваме напълно изтощени. Тогава на кого можем да помогнем? На никого. Нито на другите, нито на себе си. Какво е решението? Да се заредим с тези ресурси, които да можем да даваме след това и на останалите. Как да го направим? Като отделяме време за себе си, например, като правим любимото си занимание, като си намерим по-платена работа, за да можем да изкарваме повече пари. Когато имаме какво да дадем, ние го даваме, а когато нямаме, как да го дадем? Не забравяйте, най-важният човек в живота ви сте самите вие. Аз го научих по труден начин, но все пак го научих. И за това съм благодарна на много прекрасни хора, които ми помогнаха. Продължавам да го уча и на всяка една сбирка на прекрасния курс Super Jump, който всеки път ми дава по нещо ново, заради което да се харесвам и да се обичам. Нека да е прекрасен денят ви и не забравяйте, не правете прекалени жертви. До скоро!